Запознайте се с малкия Петър, който открива, че искрената усмивка има силата да направи света по-красив. Всеки ден в парка той споделя своята усмивка и вижда как радостта се разпространява около него. Не забравяйте да се абонирате, за да получавате всички страхотни видеа. Петър решава да организира събиране в парка, където всеки може да сподели усмивката си и да създаде красиви спомени. Всички деца идват с радост и започват да рисуват и играят заедно. Не пропускайте следващото видео, в което ще видите как простото действие на усмивката може да промени света. Петър представя на всички важността на усмивките и как те могат да променят деня на всеки. Неговата страст вдъхновява децата да бъдат щедри с усмивките си и да предават позитивността напред. Не забравяйте да се абонирате, за да видите повече вдъхновяващи истории. След като видяха как усмивките им променят настроението на другите децата, решават да засадят цветя, за да направят парка още по-красив. Работейки заедно, те разбират силата на сътрудничеството и добротата. Не пропускайте новите приключения и вдъхновения, абонирайте се сега!